Имало е моменти, в които бях изгубен, но Бог не ме остави. Какво е вяра? Какво за мен е вяра? Когато аз не вярвам в себе си, да вярвам в нещо по-голямо от мен. Това знание, че ако аз никога не спирам, ще стигна до светлината и за това, което копнея. Вярата е ония мотор, който ми позволява да се провалям 1000 пъти, без да се страхувам да започна от начало. Да мога да благодаря е част от моята вяра, да прощавам и да обичам. Един човек наскоро ми каза: ако не можеш да дадеш сам на себе си любов и грижа, никога няма да я получиш от другите и обществото. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син и победи смъртта. Христос воскресе!